И здравейте, аз съм тук. Отново. Здравейте, дами и господа. Така, днес играя отново лоши сладоледи. Така, не знам, че пак съм на второ ниво. О, да, другите нива ги минахме с друг. Пак ми лаги. Всъщност сега ще се върна. И така, аз съм отново с вас. Така, звукът ми е малък, ще го повиша при редактирането на клипа. Не знам, пак ми лаги. Пак казвам, напишете в коментарите защо ми лаги. Аз лично не знам. Виждате ги тия трима пили. Само как чакат да ме докопат. И пак казвам, вече никога няма казвам в New Best God Gamer. Никога. Така правя клипчетата за ваше удоволствие, така че се постарайте да ги гледате. Чакайте. Има нещо, което трябва да видя. Сега ще се върна. И здравейте, аз съм тук отново. Така, правя клипчетата за вас. Вие да ги гледате, не аз да си ги гледам. Така че аз ги правя за вас. Обърнете им внимание поне. Щях да снимам с The Gamer, но него го няма. Изчуйте някой защо качвам толкова често, просто имах свободно време. И да не изоставам с снимането. Да наваксвам 2 седмици и това. Чакай, че следващата седмица още едно видео. Всъщност още 2. Така. Вече не ми лаги толкова. Изчакайте една секунда, аз и сега ще се вършам, защото пак ме търсят за нещо. И здравейте, аз пак съм тук, сестра ми пак ме търси за глупости. И знаете, че спирам клиповете толкова често, просто миналия път спрях клипа заради лага. Сега успях и опция някой ме търси. Може звука да е малко тих, съжалявам за това. Ще пробвам да го повиша при редактирането. И сега ще видя само колко дълъг стана клипа. Да не излизаме 10 часа. Така клипа стана не много дълъг, имам още много време за вас. И му се радвайте. Заби ми Ефа. Знаете ли какво ще се върна с вас, когато пак стигна
толкова далеч. И така, отново съм тук. Били пак ме премаза и това трети път опитвам. И да, наистина вече много често игра на тази игра, вече почти не снимам на друга, даже не снимам на друга. Защото трябва да ми напишете в коментарите на коя друга игра искате да снимам. И както виждате, тук вече подходих по-деликатно, да не освободя никой от билтата. Не ми лагаше толкова, докато не снимах. Гледайте сега как ще го изиграя. Защото съм умен. Няма начин да ме надхитри. И бум! Бум! Сега той не ме замрази, но въпреки това аз го замразих. Не точно замразих, но му спрях пътя до дините. Няма ми прече ги събера. И да, говоря толкова тихо, защото е обяд. Някои хора спят на обяд. Да не влизаме в подробности, да не казвам кой точно. И да, вече си сложих интро. Ако някой знае как да стане по-хубаво, да ми напише. Нещо малко по-хубаво. Да ми стане по-добро, да ми стане интрото. Интрото е направено с снимка, защото не мога да свалям от YouTube, защото програмата не става. Вече изобщо не може да се ползва. О, не, Били ще ме бие, Били ще ме бие. Ще играя само едно ниво за този епизод. Ако пак падна от Били, направо спирам епизода. Знаете ли какво? Аз и сега се връщам, че нещо ми се пи клавиатурата. И така, отново съм тук. Брави си, това нещо ми беше забило на и само ми тича нагоре. Но сега ще вземам последните дни и ще спра епизода, за да не го удължава. О, не, последния Били. То Били, къде ме миналия път ме биеш? Хайде, Били, замразен си. Там ще си стоиш. На 2 квадрати се ти отстъпвам. И аз печеля, дами и господа. Взех последната диня. И това е края на моя клип, който стана само 10 минути. Много кратки ги правя, но за това качвам всяка седмица по 2. И абонирайте се за мен, лайквайте видеотата ми, коментирайте ги. Кажете, що ми лаги, докато снимам, а докато не снимам не. И абонирайте се за мен, абонирайте се за The Gamer. И естествено
И естествено да лайквайте видеото. И на двамата гледайте ги. И това е за сега. Не се нещо друго да кажа. Сега секунда. От мен... Довиждане. И от мен чао.